че съм умряла. Ти ще ме умориш преди да умреш. Ами, че кой ще нагледа тогава? Звъних непрекъснато, защо не отговаряш? Нарочно! Дай да помисли, че съм умряла. Мало, знам, че не излизаш от къщи. Но като не питаш слушалката, какво да си помисля? Че ти се е случило най-лошото. Ти си вече на 90 години. Според статистиката, най-малко хора умират на 90 години. Защото най-малко стигат този възраст. Ти бомбонки носиш. От само до бомбонки ме беше. Бомбонки ще нося. Бомбонки. Нещо друго да поискаш. Айде, айде си, дай. Бомбонки. Ти на драд, не ти да дрънка глупост. Мърна ми вече, като ти слушам. Не пи. И докторът ти го каза. Кой? Докторът. Какъв доктор той има? Той не прекъсва, той болен. И не мога да разбера, защо винаги е лекува с шестички в дупенцето. Боже, какво да те правя? Какво да те правя? Добре, бе, лоша ли съм? Какво съм? Зла си. Да, така да съм. Признавам го. Така ми казваше и този. Един мой приятел, как се казваше? Забравих му името, бе се само започваше името. А, му ли беше Андрея, ли беше... Много беше хубав. Мамо, ела седни тук до мен да те среща. Ела. Ти като не ме среща още сутринта, като стана с майка. Ти къде? Ела. Ще ме реши, тя да среща. Седи, сега ще те среща. Айде! Няма егоистка си. Мисли само за себе си. Понякога дори си мислиш, че... Устрея ти казвам, не ма попе! Ма престани да ме мъчиш и ме остави на спокойствие. Докоша ми дойде от твоите капризи. Все сама ме оставаш. Не мога да стоя до теб. Ходя на работа. Мамо, знам, че не ти е приятно да живееш сама. И пак ти казвам, ще те бъде много по-добре. В един пансион... За жени на твоята възраст. Така ли? Да. Мама, има и пансиони за стари момина. Пак ли започваш? Пак ли започваш? Всеки ден ми повтаряш, че съм стара мама. Ами такава си, какво да започваш? Всеки ден, като повтаряш, си повтаряш, да издюгирам и израсна. Нищо, да го започваш. Мамо, престани! Престани, как ти казвам! Какво ми стоя? Няма да ми викаш! Няма да ми викаш! Ти няма да ми викаш! Ти няма да ми викаш! Няма да викаш, че няма да ми викаш! Главата боли
знам. Ама коса не съм чувала. Косата ме боли. Айде, стига се съглезе на ръчене. Не се глезе. Айде, да. Имате истина. За това те е бакала. За това мога, че ти остана една... Що по-грозня това? Не ме пипай, не ме пипай. Мамо, не ме пипай, моля те. Мамо, мочи. Къде бях? Що остаря толкова сме и много по-грозня? Ма никой не ми идва на гости. Що та и са ученичките ми, няма ги. Спряха! Че много рано ме е. Рано, на твоята възраст? Мисля, че видя вече две години по-млада от мен, тата. И тя умря. Майна, тъй като е умря. Остана съм една. Кой? Дето идваше да не е. Кой идва да не е? Да му такова. Кой? Щеника да идваше. Щеника идва да не е. Ай, той умря. Май ли това? Умря. Кога успя? Ау! Той ли ме? Не ми майната му пътва. Идваше тука да така... Щипеше ме по дупенчето. Тупеше ме по дупенчето. Тяга свещеника. Свещеника. Кога свещеника? Кога съм говорила да свещеника? Кога съм галония? Нали имах един любовник, но един много любов. Висок, строй, за зелени очи, дето беше. Как му беше името? Ама започваше името. Алдо ли беше? Алфредо ли беше? Алфонсо ли беше? И какво стана с него? Какво стана? Той мечтаеше непрекъснато да пътува по море. Дойде един ден, вика, аз си купих, вика, яхта. И тръгна, вика, по море и няма се задава. И верно. Повече не го видя. Мама, аз искам да пътувам, когато се пенсионирам. И тогава ще бъдеш призрак. Винаги съм мечтала да пътувам. Винаги. Някой да се грижи за теб и хупвам. Америка, Азия, най-вече Африка. Заради нея? Обичам да съм на топло, на слънце. Ох, как искам да видя пустинята, мамо. Ох, как искам да яздя Камила. Язи, първо, кой пътува днес? Само новобогаташите и първенюта. Да ти си обиколила целия свят. Аз къде съм ходила никъде? Обиколила съм го на джоба си. Да. Не съм... Нямаше как съм ги везен. Не съм стала, разбрали, като днеска. Крадат пари, ай да живеят като царе. Пак ние се чудим как да преживяваме и да... Ай да море. Ох, море, как казах? Как го обиколи? По море го обиколи. По море и да са кои мери. Тогава най-голям параход беше кои мери. Много елегантен, много. Чудесен съм. И какво ставаше? Ама големи балове стават, големи карнавали, големи турни. И винаги първата награда взимах аз, понеже бях най-шармантна, най-пекантна и най-елегантна. А по-после, когато Титаник потъваше, може колко беше хубаво. Няма да го забравя, този момент. Капитанът спасяваше само мен. Другите ги даваше, даваше и после двамата с него танцувахме, танцувахме, Thank you.
известни американски флот. Ах, Боже!
Словакин институт. Матурен ли е? Леле, неговата мама. По всички... Ах, само ми дебе на дебе. По всички филми, като мръсне я хари, той се стъпва точно така. А, дебе. Плаща на разни пропаднали типове. Те му донасят и той после залавя лошо. Ама па какъв мъж е тоя клинист? Голям късмет! В момента, в който са ги извели от къщичката, е дошъл екип на телевизията. Заснели са ги и сега ще ги покажат по новините. Горкото ми момиченце, Боже! Да срещне разлъжи тя човек като хората, да въведе в голямо общество, да обича с хубави дрехи, да пътува. Езице! Ези! Езице! Все още не са показали нищо по новините, но сигурно в късната емисия. Езице! Ези! Ези! Явиш, кой е това тук? Мама! Кой е това? Мама! Ези си, това е мама! А това тук? Това съм аз! А това? Това си ти! Ето го и наш тук на пенсия. Тя е лада седмиш. А пък аз ще ти направя едно чайче от лайка, то успокоява. Не, лайка, рециново. Рециновото е жалко. Да прозрецка и всичко ще е. Само очите му мъкни от ужас. С мен е свършено животът ми, няма смисъл. Ради го. Не говори така. Никакъв смисъл. Живота винаги има смисъл. Ма так ще погледна хората в очите. Друго ти ги гледай, Дени! Ти сега надейка мислиш за хората. Ти знаеш ли колко са лоши хора, бе? И те се радват, когато някакво се случи, някакво ме... Тука си търгай, тука! Имам и даже в един екран ми разправи. Какво ще кажа службата ми? И аз се пенсионирай вече. Върши един сортички бариш. Езеце. Знаеш ли, че майка ти този път е права? Тъкмо в тая криза, ако се пенсионираш, ще отстъпиш място за някой по-млад. Да, но нека го бие. А, там те обещава. Не говори така. Като попремине стреса, ти ще си намериш някой друг по-възрастничък. Така да си ли те в градинката и... Той беше единственият мъж в моя живот. Госпожо Олга, знаете ли колко пъти съм искал да ви питам? Вие много мъже ли сте имали в живота си? Ами не съм ги броила. Слушай, ами ти ли си имал много мъже? Ей, такъв късмет и на това момиче, бе. Ами ти не си изживяла живота си на празно. Да те снимат и да те покажат по телевизията. И ти си героиня, ти си звезда. Да, казваше, че съм хубава. Ама той беше късоглед. Аз имах нужда да ми го кажа. Сега какво да правим? Яш! Пи! Яш, сара, толички, бариш, яш, пи! Езиче, я седни и се накопка едно хубаво да се зашеба. Слушай, ние няма да оставим тая работа, така? Не, ние тая работа така няма да оставим. Заминаваш! Отиваш в Африка! И ако много знае Африка, ще дикаш Африка във въздух. Африка. Точно така. Направи. Аз ще атакувам затвора. С голи гърди ще го атакувам. Като Силвестър Салон ще го атакувам. И ще направя екс. Внимание, внимание. Предавам извънредно съобщение на правителствения пресцентър. Днес приятелската на нашата страна, пустинна арабска държава Нубия, е бил извършен държавен преврат. От власт е свален диктаторът Арабубо Арабиби и за президент е провъзгласен известен политически опозиционен деец и лидер Абдул Ал-Рашид, който в този момент се намира в нашата родина. Поради скандална полицейска грешка, същият е бил арестуван от властите преди няколко часа, но вече е свободен. Абдул Ал-Рашид е на път към дома на своята любима госпожица Елза Макароне, която е наша сънародничка.
ръката и да направи първа дама на своята страна. Преса и Daily Press бяха медийни партньори на това събитие. И,
Искам да ви питам как се чувствате тук в Благоевград. Как се чувствам? Какво? Как, къде? Как се чувствате тук в Благоевград? Много добре се чувствам, защото от дете го познавам този град. Още когато се казваше Ески Джумая. Имахме тук много близък човек. Доктор Райнов се казваше, баща ми приятел, и много често баща ми водеше на гости при него. Той имаше един много голям чифлик и кабриолет. С този кабриолет така ми развеждаше и целия си чифлик, имам такива хубави спомени. Той много пътуваше в чужбина, този доктор Райнов, и ми носеше разкошни подаръци. Та много обичах да идвам тук и винаги идвам с удоволствие, защото си спомням моето детство, пък и сега гледам какъв хубав град е станал, как се е разраснал, и университет имате, и всичко, да сте живи и здрави. А радва ли ви това, че винаги залите са пълни? А, да. Естествено. Ако не е така, то ми дава самочувствие. На всеки артист, който излиза на сцената, се радва на пълен салон. А как си обяснявате тази любов на хората? Това, че имаше и малки, имаше деца, които сега взимаха автографи. Които какво автографи? Взимаха автографи от вас, и малки какво? Деца. Да, те бяха много милички. Аз, деца от детската градина. С удоволствие пишех на тях малко повече от колко, не само подпис давах, защото то много. Но понеже аз много обичам деца и много им се радвах на тези дечица. Защото те така или иначе виждам, че са разбрали все пак какво става дума и са гледали с така много разумно, много възприели са нещата точно както трябва. А мислите ли, че в реалния живот има такива майки? Като мен ли? Да. Има ги, разбира се. Има. Тоест това хубаво или лошо е? Лошо е, разбира лошо. Се. Лошо. Разбира се, че е лошо. Егоизъм, егоистични майки. Те са малко на свърцата според мен, но има и такива. Благодарим много. Всичко хубаво. И аз ви благодаря.